Пусна. Ще обясним, че е по технически причини. Сега, тук, между другото, аз не виждам поне. Съвсем малко виждам в единия край. Много мъничко. Ето го, къде е тук. Едвам се вижда. Не знам, виждаш ли ги добре? Секунда да изчисти. Няколко златинки се виждат Не, просто. така най-добре, малко. Виждаш ли го? Ей, сега ще ги дръпна. Виждат се, много слабо се вижда. Няколко златинки. Добре, чакай, ще ги махна. Аз така или иначе после всичко ще минавам пак и ще видя втората стелка. Втората стелка. Какво чистене ме чака? То не е много такова, но не е и малко. Така, тук вече се заформя малко по-тежка фракция като че. Нормално. Пиелита спрямо галенита е много по-лек. Галенита е по-тежък. Така. Тук вече започва да се засилва. Ето в края, къде се вижда микронно. Не знам, хващаш ли го? Виждаш ли го добре? Най-голям екран ще видим после. Ето, тук мога да го събера. Да се види. Така. Втората стелка е тази. Тук е третата стелка. Най-горната е важна. Най-горната е важна и решетката. Решетката и най-горната стелка. Между другото, отдолу под това също ще е останало. Ще трябва да се измие там. Тъй. То с материал не е ли добре да се мине втори път? По принцип, когато се прави, когато се минава, той се минава на схема. Минава се първо 3 литра, изкарва се, отделя се материала. После се минават още 3 литра, пак се изкарва, пак се отделя. И в последствие този материал, който е отделение от няколко промивания на концентратора, вече се минава допълнително наведнъж и се преконцентрира. Но да, сега заради самия клип го снимам просто. Вероятно ще има и вътре пропуснато. И невероятно, а ще има пропуснато. Просто ще го мина утре сигурно или в други ден. Целта им беше да заснема на първо минаване за какво иде. Действието. Да. Екшена. Екшена. Чакай да видим сега тук какво Ние става. екшена ще го изтрием от клипа, защото не че главното действащо лице е малко нервно. Нервен съм. Да. Пък оператора не се усети да изкачи. Виж, искам да видиш тук вече, това е втора стелка. Тук не е нужно, дори не е нужно, просто не е нужно да чистя. То се вижда добре в края, вероятно. Ето го. Сега ще го разстеля да видиш. Спри да клатиш, за да може хубаво да го хване камерата. Сега. Той въгъла ли остана? Ето, пълно. Да. Виж го. Аз не мога да... Това е от втората стелка. Няма да е много ясно. На макро режим ли? Не, увеличих, за да се види. Не, то така се вижда добре, ако не увеличаваш. Ето го. Видя се. Това е от втората стелка. Видя се на голям екран, най-вероятно ще се види още по-добре. Това е втората стелка.
Снимай, че го изсипвам. Ето, дори и златото изсипвам. Всичко изсипвам. Давай, трябва се. Това е втората. Сега пускам първата стелка, включително и скарата, която е. Ето, голяма част от златото го задържа тук вътре в прага. Даже сега ще промия само прага. Самия праг ще промия, без нищо друго. Да видиш какво е останало тук. Или това е Vortex ефекта, който е. Така. Златинки точно там ги видях. Ето тук. Сега... Тях да ги изсипя. Аз даже сега ще го промия, но няма да го изсипя. Ще вкарам допълнително и другата стелка. Първата стелка, която е. Не съм сложил вътре вода и най-вероятно и пропускаме злато в момента, което обаче не е проблем. Въпросът е, че това, което исках да видя, го видях. Искам само да видя тук какво става. Да. Толкова хубаво се вижда, че... Тя вече правя санка, сам си правя санка. Накрая. Вижда се. Чакай, ще го изтегля пак. Ето го. Събрали го? Ето го, чакай. Ето го. Така, махни се. Или пък го посочи, само не деклати. Ето, то се вижда идеално. Леко ще задръж така. И аз също виждам в екрана. Го разстеля. Не, то се видя. Така, това няма да го мия. Това го оставям всъщност. Виж, дай тази стелка, че взимам и ние. Нали? Ето. Искам и този материал тук да обера, който е, защото основно, ето тук е по-голямата част от златото. Ето тук вътре. Ето това. И сега това нещо ще го промия вече по-добре. Това е първата стелка. Събери другия материал, пусни го... Най-горната. Не, другия... Има злато и там. Има и там. Има, просто не ми се промива в момента. Не знам ли дали ще ми стигне времето. 30 минути е лимита, за да мога да кача клипа. Не знам колко сме заснели до момента. Първият клип не знам колко беше, сега още 7 минути. Още 7 остава, така? Не, първият клип не знам колко минути беше. А този е 7. Този е 7 значи, мина, 8. Снимай сега, Станислава, ето тук вътре. Давай. Това е първата стелка. Между другото, всичко го направих много на тъгъдък, набързо. Ако го правя както трябва да го правя, вероятно въобще в трета и четвърта стелка няма да има златинки. Ако не беше на тъгъдък, ще я отчудим света. Да. Ама трябва да снимам, 2 часа трябва да снимам. Така. Аз тук вече видях отзади. Къде го видя, значи като каже направо не ми се говори, сега ще видиш какво ще стане. Сега ще видиш какво ще стане. Гледай сега. Край и направо спирам да копая. Гледай. Така сме на реката и като каже сега ще видиш какво ще стане и спирам да копая. Снимаш ли? Снимам, как да не снимам. Виждаш ли в края? Виждам го, да. Ето го. Спри да клатиш за момент, ще се види по-добре. Да, давай, работи се. Вижда се, нали? Да. Това е от първата стелка. Още има, само че няма да го мия в момента. Това ми беше основната идея. Ако го събера общо от 4, не знам вътре какъв процент е останал, обаче нямаше много злато. Ето го. Вижда ли се добре? Много добре. Сега това злато ще го изсипя. Всъщност няма да го изсипя. Дай светлината и го снимайте хубаво. А това е сито за брашно. Ето го. Да добият представа колко е ситно просто. Ето. И да видят, че няма едри златинки вътре. Готово. Какво? Готово там. Се представя. Ето го.
Основно само камъчета и люспи. Това е основно, може да снимаш клипа.